Здравей, следя от известно време, но така и не разбрах какво е сатошата. Здравей, Цветан. Дали може да ми насочиш къде да го разбера или да го обясниш? Не знам дали имам хайлайт на тая тема, заради това сега ще го обясня и после ще го клипна, за да дам нали, линка до този клип на други хора, които питат същия въпрос. Биткоин не съществува. Биткоин е една абстракция. Буквално. Биткоин не съществува. Няма биткоин. Има сатошата. Какво имам предвид? В България 1 лев е 100 стотинки. Нали? В магазина една дъвка е 5 стотинки, примерно, въпреки вече дъвки са 23 стотинки заради инфлацията, това е друга тема. Една вафа морени беше преди 3 стотинки, сега е 70 стотинки, така. И като се береш 100 стотинки, става 1 лев. И е по-лесно да смятаме в левове. Една кола, 10 000 лева, един апартамент, 500 000 лева, еди си какво, 1000 левове, левове. Но реално всеки 1 лев имаме и 100 стотинки. И вместо да кажеш в принцип 5 лева, можеш да кажеш 500 стотинки. Вместо да кажеш 1000 лева, можеш да кажеш 10, колко идва то? 10 000 стотинки. Така и при биткоини, реално няма биткоини. Това, което има сатошита. 100 милиона сатошита са един биткоин. Но биткоин реално е абстракция наша. На биткоин протокола, на нивото на кода, на нивото на мрежата, няма биткоин. Има сатошита. Просто ние групираме 100 милиона сатошита в един биткоин. Така че отново на нивото на протокола, на нивото на кода няма 0,1 биткоина. Това, което има, що ми 0,1, значи нали, 1/10 от 100 милиона, значи 10 милиона сатошита са 0,1 биткоин. 0,01 биткоина, които на сегашната цена от 37 000 долара, 0,01 биткоина са 370 долара, което са около 550 ля. 0,01 биткоина, реално са 1 милион сатошта. Та това е сатош. Какво означава сатоши и сатошта? Ето, той между другото каза, дали ми сега видях, че я го написал. Сатоши е биткоин. Биткоин е 100 милиона сатошта. Точно така. Като кажеш, имам 1 биткоин, не казваш, имаш 100 милиона сатошта, ами казваш 1 биткоин, ако имаш 1 биткоин, имаш сатошта. Така. И на тая тема, да, значи идеята е, че биткоин, кога стигне цена, примерно, сега има хора, които не вярват, че това някога ще стане, аз съм хората, които вярват, че това ще стане, ако не сега 2021, със сигурност стане 2024, 2025, да, 1 биткоин ще стигне стойност от 1 милион долара. Тогава вече почти никой на нормален човек няма да има възможност да закупи един цял биткоин. Как ще купиш един цял биткоин? 1 милион долара струва. Та. И заради това всички вече смятаме, ще кажем, закупих 50 хиляди сатоща. Имам 360 хиляди сатоща. Така вече гледаме на нещата. И в момента 1 долар е... Сега ще извадя калкулатора, за да го смета. Значи, в момента 1 биткоин е 37 хиляди долара. Разделям го на 100 милиона. Това означава, че едно сатоши струва 0,00037 долара. С други думи, че едно сатоши е много под 1 долар. Така, нека погледнем от другата страна. Само секунда. 100 милиона. Разделям на 37 хиляди. Значи, за 1 долар, днес на сегашната цена, можеш да си купиш 2700 сатоща. Виж как доста по-добре изглежда. Което означава, че за 1 лев можеш да купиш 2000 сатоща. Та, това го сметах с калкулатора сега, току-що много бързо. Данъци, лол, ще трябва да се плащат. Сенсор, шеката на страна, ще трябва да се плащат данъци. Какво